Момичета, здравейте първо. Както процедирам обичайно, пред всички да си кажете имената. Аз съм Джулия Керай. Аз съм Йоанна Людмила Кирилова. Аз съм Анджела Тошева. Аз съм Юлия Куква. Момичета, първо трябва да започнем с поздравления за вас, тъй като миналата седмица напълнихте душите в всеки един от мачовете, които изиграхте. Много ви благодарим за емоциите. За вас как е като да сте втори в България, така да се каже? Ами, по принцип е много хубава емоция, но по-добре е да сме първи. По-добре е да сме първи, но второ място пак е хубаво. Апетита идва сядането, както се казва. Ами чувството е уникално, все пак ние все още сме нов отбор, още се изграждаме като отбор. Спутихме се и според мен второ място е доста добре за това време, от което тренираме заедно. Както тя каза, емоциите бяха страхотни. Според мен абсолютно всички играха много добре. Всички много повече се сближихме, отколкото преди, и всичко просто беше уникално. И не очаквах, че ще сме втори. Ами, чувството беше добре и всички като един след друг матч побеждавахме, но последния не. Всички бяхме, как да кажа, забавни, бяхме много добри, бяхме и много се усмихвахме. Наистина бяхте много добър отбор през цялото време, личеше си енергията, която излучвате. Каква беше емоцията и на финала? Бяхте пред пълна зала, това не се случва и на по-големи възрасти, дори на професионалисти. Мисля, че емоцията сигурно е била много зареждаща. Ами, емоцията наистина е уникална, защото просто чувството е хубаво, когато виждаш, че много хора те подкрепят и знаят, че вие можете да победите. А от другата страна, просто да скандират против вас и просто е уникална емоцията. Както тя каза, емоцията е уникална и това е подготовка за напред. След няколко години може да сме първи, това не е подготовката. Всяка година пожелаваме така атмосфера. Както тя каза, една част от публиката викат за нас, а другите против нас. И според мен тези, които викаха против нас, ни мотивираха още повече и повече да играем още по-добре и да се докажем. Когато последния матч с Дунав Русе, всички в залата бяха с душа в нас и тогава всички викаха за нас и това беше много добра емоция за нас. Момичета, много ви благодаря отново. Пожелавам ви успехи за напред и отново да ви гледаме в същата стихия и до година.